малко Евротрак, но няма да е, за съжаление, с аудито, защото като вземем ремарке, увисено надолу, в смисъл, ремаркета увисено надолу към задницата и като дигнем 70 или 80, направо се обръщаме. Не знам защо е така. Нямам си на идея. И да. Ще вземе бърза доставка. Ето да го... Ако искате малко ще го потетваме. Да, ще го покараме малко. Ето да го видите. Ето. То в тъмното не че много се вижда, ама... Осмица, бичес. Гледайте. Тези джанти са от това Audi, обаче не са, нали, обикновените, а са... В смисъл, там като тръгнете там апгрейд на това, там може да ги потърсите, ако и вие карате Audi 8. Ако искате да ще оставя линк, ако някой му трябва, нека да пише в коментарите за това Audi. Ще му дам, няма проблем. Ама че съм... Чай, ето къса на прата. Ще му дадем малко газ. Няма ми колко ще дигне. Там най-много до 100 да дигне. Защото... Това е повече, бе. 115. И забиване! Защото сме ретарди! Ето, общо взето, видяхте го. Сега да започваме с доставката. Бърза доставка. Така. Първото ще изберем. Не искам да се показва това. Или то бързо се... не знам. Ще го изчакаме. На мен лично много ми харесва това Audi моето, къде е. С тези джанти направо е много хубаво. Само че исках да е черничко, но какво да се прави? Какво караме? Какво караме, бе? Scania, yes. Обичам да карам Scania. Направо си почваме да си караме. Нека да си пуснем малко музичка. Ако има някой против чалгата, ще слушаме друго. Пишете си там в коментарите, вие знаете. Ако нямате, не пишете нищо. Пишете, ако ви е харесва само клипът. И това. Минавайте, бе. Окей, пускаш ме. Данкс. Газ. Така, върхва се. Чакай, тук намалиме малко. Опа, така някъде. За да може и аз да се чувам.
гаса. Аре бе, дай газ малко бе. Гаси. Моя ворена. Също така много благодаря за 67 абоната. Много съм доволен. Вчера качихме един абонат от един приятел. Триба, ако гледаш, за тебе става въпрос. Мерси, че се абонира за мен. Да, забравих да ви кажа, че ние сме си наели шофьори. Жарослав В и някакъв друг. Опа, 150 км дигнахме, видяхте ли? И намалихме, защото идва завой. Скания много дърпа, бе. Ей, гаси сканията. Направо ме изуми 150 км в час с Скания. В принцип много харесвам Скания и Мерцедес. Те са най-хубавите марки. Те най-ми харесват, защото за мен са най-бързите камиони и така. Само ако газа си дадеме бам. Така. Айде бе. Аре, завивай, като ще завиваш, не те бутна бе. Това. Графиката е нало, за което се съжалявам. Сори, ама такъв е комп. Поне става за нещо. В принцип тя игра на медиум, много като снимам повече лаги отколкото е на WoW. Така и с CS Source. Може и на нея да снимам днеска. Освен само на Евротрак, може и на нея. Ако искате, пишете в коментарите какъв сървър искате да игра на CS Source. Защото на нея ми по-харесва от на CS 1.6, по-реални графики е. Нея па играеме на хайк. Обаче снимам на WoW на нея. Като снимам, си я правя на WoW, защото изобщо не лагват. Поне аз така си мисля. Така. Още 20 км ни остават.
След един час може да има пак стрим в Twitch TV на GTA 5 или на някоя друга игра. Ще видиме. Що в момента е тук братовчеда. И да. Ако има стрим, проверете след един час. Ще има. Сега обработваме клипа, качваме го и вече сме в Twitch TV на лайвстрим. Ама не, един час верно е много. Колко е? 10-15 минути. Елате в Twitch. Ако ви се гледа GTA 5, ако не, не идвайте. Ма със сигурност знам, че на някои хора им е много интересно GTA 5 и на другите игри Rainbow Six, там, имаме общо взето колко? Battlefield, Rainbow Six, там, имаме доста игри. И ето, доставката е готова. Надявам се да ви хареса клипът. Лекнете го, коментирайте и да. Бай-бай, хора!